Добър вечер на всички. За нас това е, със сигурност най-важният ден в живота ни. И се радваме, че всички вие сте тук. Наистина, навсякъде, където се обърна, виждам усмихнати хора. И много ме радва, че всички се радвате толкова много за нас. Трогнати сме. Надявам се любовта ни да бъде вдъхновяваща за всички. И още веднъж благодаря за присъствието. На здраве! Елена, обещавам ти никога да не спирам да се боря за теб. Искам всеки ден да осъзнавам колко си ценна за мен и никога да не спирам борбата си за твоите дълбоки сини очи. А любовта чухме какво е. Любовта не се превъзнася, не завижда, не се налага, не дири своето. Любовта първо мисли за другия и после за себе си. Ели, ти си най-жизнерадостния и авантуристичен човек, който съм срещал. Човекът, от когото имаше нужда Йосиф и ти преобърна света му.